5 прекрасни момичета. Да покажат най-доброто, на което са способни. Браво! Браво на нашите момичета. Знаехме, че могат така да си изпълнят съчетанията. Вярвахме в тях. Доволни са Весела и Ясена. Момичетата си изиграха съчетанието по най-добрия начин. Много спокойно, много се виждаше, че внимават. Изпълниха си всичко заложено. Така се играе за шампионска титла, без да се пести и с пълното внимание и концентрация. Страхотни момичета. Поздравления за Весела Димитрова, за нейния помощник Ясена Стойнева, за хореографите, които работят с момичета, Елица Павликенова, Елица Луканова, балетния хореограф, за психолога на отбора Стеляна Янкова, масажиста Георги Ряхов, за директора на националния отбор Деспа Кателиева. Всички. Разбира се, за Иляна Раева. Хора, да, начало с госпожа Раева, която неуморно и денонощно е до тях. Да, и която е създала този екип и този начин на работа, който имаме в националния отбор и който е доказал, че имаме много са щастливи момичетата.
Погледите показват. Към Весела и към Ясена бяха тези погледи. Ами да, те са заедно във всичко. Софи има едно обещание, когато госпожа Раева я пита дали би искала да се включи в ансамбъла и тя казва, да, разбира се, аз за това работя цял живот и госпожа Раева й казва само при едно условие, ако станеш олимпийска шампионка. И честно казано, всички очакваме европейска титла. В ансамбъла и съответно в отборното след това. Те просто си знаят. Знаят, когато ето 34-850. Ами честита абсолютна европейска титла за ансамбъла. Защитиха си титлата от миналата година. Отделно България е и първа в отборното класиране. И отделно имаме абсолютно европейска шампионка в индивидуалното. Абсолютен хегемон е българския отбор на това състезание.